Купих тая машинка за части. Много запазена, но едната й механика беше изкъртена. Липсваше едно парче тук от кутията. И вместо да го разглобя за части, реших да направя една простотия. Вградих му едно нещо тук. Сега, машинката се работи перфектно. Много хубаво радио има. Работи си на CD. Също много добре. Работи си на касетофон доста добре. Една касета му стига. Бавната ръка, така му казват на Ерик Клептън. Сега. И последната функция, която добавих, това е едно китайско модулче. Едно китайско модулче с Bluetooth. Това вече има дистанционно. Охота, брат, охота. Охота, брат, охота на охоту. Да в дальнюю стороночку нести свою двустволочку. Охота, брат, охота. А если вы бывали на привале у тех костров, что пламя... Since I've seen your face here in my heart. Чете флашките, има слот за SSD карта и вход AUX има. Тая машинка, между другото, е много ценна. Едната от причините да я запазя беше, че има вход за микрофон. Има вход за микрофон и с този потенциометър може да се дозира и да се... точно за караоке е направена машинката. Колоните са подвижни. Машинката е японска. Така пише. Tokyo Japan пише. Колоните са доста прилични. Антенката е оригинална. И така.